Вие гледате Свободи се. След минути ще бъдем на Роженските поляни. Малко преди 10 в студиото ще влезе Мариан Станков Мондьол, за да разберем коя е дамата, която той пита: ти ли си Мадона на съвременното изкуство в България? Наистина много интересна среща. Преди това обаче една любопитна разходка. София е Бостън, а НДК е в Москва. Ако се питате как е възможно това, то отговорът е доста лесен. В киното няма невъзможни неща. Дали обаче ще разпознаем българските следи в холивудските продукции? На помощ идва човекът, който подбира снимачните площадки. На филмова разходка с Антон Каракотев се отправи Християния Червенкова. България е мястото, именно лентата на победимите доведе плеяда холивудски знаменитости в България. Силвестър Сталон, Джейсън Стейтъм, Долф Лунгрен и Харисън Форд. И не само тази касова холивудска продукция. Центърът на Москва, полиция, суматоха и обир. Няма да повярвате, но рекламата за световното първенство по футбол в Русия, която обиколи света, е снимана не в Москва, а в София. Тайните зад кадър ни разказва вътрешният човек от продукцията. Забавлявам се, аз наистина си обичам работата. Всичко останало ми се струва много скучно. Той е диригентът, който предлага на режисьора снимачните площадки. Антон Каракотев. Как ви хрумна всъщност историческия музей да го пратите в Русия, в Москва? Историческия музей е екстериора на рекламата, а интериора на рекламата е Националния дворец на културата. Огромните фуета са изключително удобни за едно невероятно парти. Парти с едни от световните футболни легенди – Диего Марадона, Кафу, Винсенте Дел Боске и Штефан Ефенберг. Испания, Бразилия, Аржентина и Германия. Четирите нации се борят, това е сюжета на рекламата, се борят да откраднат купата, да я вземат за себе си. Изчезва световната купа, която трябва да бъде връчена на новия световен шампион по футбол. Партито е невероятно. Това е някъде в Русия. И са най-известните хора в света на това парти поканени. Всеки един от тях, и Дел Боске, и Марадона, всеки един разговаря със своите шпиони, послушалки, всичко е много мистериозно. И всеки се опитва да достигне до купата по различен начин. Едни пробиват тунел, други искат да метнат бомбичка, трети направят дим. И изведнъж изчезва купата, стъклото е счупено. Остава мистерията. Кои от звездите на футбола са посетили България? Дел Боске беше тук, Штефан Ефенберг, Кафу. Те са изключително мили хора. Имаха много фенове отстрани. Всеки искаше да вземе автограф, да се снима с тях. Те пък не отказваха на никой. Докато продукцията снима, локейшън менеджерът зорко следи всичко да бъде под контрол, като техниката и паркирането. По същото време, по което снимахме, имаше и председателство. Евродепутатите си вършиха работата, ние си снимахме, без да си пречиме. А и всички да работят с настроение. Най-вече режисьорът и операторът. Ние не се занимаваме с красотата на снимките, ние се занимаваме хората да си свършат работата както трябва. Винаги се търси нещо голямо, високо, да не е много бяло. Има режисьори, които много мразят бялото. Тук имаше едни огромни кранове с едни огромни светлини, и за да се получи този невероятен ефект, трябваше да бъде осветено, да има дъжд. Рязко киното, сериалите и рекламите променят живота на Антон. Преди десетина години не беше толкова популярна моята професия. Имаше бум на сериали. Хората не знаеха по офиси, в магазини не знаеха какво е снимки, какво е сериал. Ако иска човек да снима в едно казино, няма да забравя първия ми разговор с един от собствениците. Той каза: на каква цена точно да затворя казиното за 2 часа за тебе? Колко точно трябва да ми платиш, защото аз не знам колко точно мога да загуба. Изключихте ли сделка накрая? Не, не. Холивуд се пренася в малка България, от малкия и големия екран. В екшена механикът Възкресение зрителят се наслаждава на любимия си екшен герой Джейсън Стейтъм. Но и разпознава от екрана Варна, София и връх Бузлуджа, където соцпаметникът е превърнат в хеликоптерна площадка. Лентата «Живи машини, автомата» е заснета изцяло в България.
Фантастичен екшън, в който Антонио Бандерас се превъплъщава в агент, който прави опити да манипулира робот. Код Олимп 2. Фантастичният екшън е сниман в България, не само в Лондон. В главните роли са знаменитости като Джерард Бътлър и Морган Фриман. Но за да се случи магията в кадър, извън светлината на прожекторите са хората като Тони. Може би не е останал кътче в София, в което да не сме снимали. Работохолизмът е втората кожа на локейшън менеджера. Изключваш ли си телефона или не денонощно си на линия? Не, денонощно съм на линия. Нямам почивен ден официално. Рекорда ми е 312 телефонни разговора на ден и имам 7000 абоната в контакти. Снимахме един израелски филм и към 11:30 вечерта режисьора и продуцента се прибират в хотела си сами. На продуцента му пада телефона в канала, в шахтата. И кой трябва да спаси положението? Обаждат ми се по телефона. Моля ти се, помагай тук. На помощ идват дежурни екипи от Столична община, след като Тони звъни на приятел. Не ти се наложи ти да бъркаш в канавката, за да не, спасяваш не, телефона. Не, не ми се наложи. Не. После беше ли доволен продуцента? Да, изключително доволен. Телепортираме се на най-натоварения булевард в София, Цариградско шосе. Трите сезона на сериала на Sony Pictures Absentia или Забравена, който е заснет изцяло у нас, София става Бостън. През цялото време играеме Бостън. Това всичкото, което виждате тук, е Бостън. София Бостън. Това нещо представляваше една сграда на Федералното бюро за разследване, в която се случи терористична атака, химическа атака. Звездата от Касъл, Стана Катич, се превъплъщава в ролята на ФБР агента Емили Бърн, която е последите на известен бостънски сериен убиец. Тук отпред бяха разположени едни огромни палатки, едни хора с противогази. Имаше много линейки, американски, паркирани, полиция. Беше вау! Внушителни сгради, които не забелязваме в ежедневието, оживяват на телевизионния екран. Програмистите, които работят тук всеки ден, бяха ли любопитни какво се случва? Да. Тебе какво те държи в професията? Емоцията. Засвободи се, Християния Червенкова.